Ако имате тенис лака, пробвайте това упражнение да си помогнете сами вкъщи. Ще ви трябва някакъв твърд предмет, дали ще е топка, дали ще е бутилка и ще ви трябва една стабилна колона. Свивката, която ни е на лаката, я подравняваме лекичко да стърчи пред ръба на колоната. След което с другата ръка притискаме в противоположната посока, за да може да се получи ножично движение. След което стискаме топката и виждаме какво се случва. Ако сме направили всичко както трябва, трябва да липсва болка или да бъде съвсем леко болезнено. Ако е съвсем леко болезнено, пробваме да сменим ъгъла. Стискаме 10 пъти. Стискам, задържам, бавно отпускам. Стискам, задържам, бавно отпускам. Извършвайте по няколко пъти на ден това упражнение, за да получите дълготраен резултат и дълготрайно обезболяване. Следвайте ни за още полезни видеа.